Мирослав Буруков тук не е в положение на засада. Шанс за Буруков. Изстрел на Буруков. Отново топката не попада във вратата. Ще има гоф удар за Арда, но ето е най-чистата ситуация за състезателите на Александър Тунчев, които сякаш вече с недоумение гледат на факта, че просто топката не желая да влезе във вратата на съперника. Страхотно движение тук от страна на Буруков. Чернев не прецени добре, че централният нападател не е в положение на засада. С ляв крак стреля Буруков. Не съм сигурен дали топката тук рикошира в левия страничен стълб, но дори да не го прави, премина изключително близо до него. Центриране от ъгловия удар.